Здравейте, приятели! Днес навършвам година и 4 месеца, откакто не бойдисвам косата си и съм оставила белите си коси просто да се спускат покрай лицето ми. През това време много слушах: няма ли да се бойдисаш вече, изглеждаш много стара, крайно време е да смениш света си, защо си причиняваш това, защо правиш това. В крайна сметка няма нищо по-хубаво от това да бъде човек свободен и да изразява себе си по всеки един начин. Това, че аз не бойдисвам косата си, е мой избор и аз харесвам белите си сребристи коси. За мен те са красиви, както естествените черни коси. Избрах този преход и не съжалявам. В началото си мислих, че няма да се възприема, че няма да изглеждам сигурно много добре. Също имаше и съмнение от моя страна. Не се мислете, че е нямало, но в крайна сметка съм щастлива, че направих този избор и останах до край. Вече мога да кажа, че косата ми е това, което исках да бъде и да застане по начина, по който аз желаех. Но аз искам да задам един въпрос. Защо, когато една жена си бойдисва умишлено бели коси, тя е модерна, стилна, прекрасна, но когато остави своите бели коси, тя е занемарена, тя не обръща внимание на себе си, с тази бяла коса изглежда стара и грозна. Как мислите? Защо?